Здравейте хора, какво правите днес? Едни мои приятели от училище разбрах, че ще има ултра бокс. Нека да видим. Ще зарежда толкова бързо. Нека да видим. И да, Джей Йонг ще е новия митик герой. Мутик. 500. О май гад, аз не съм гледал. Има ултра челфи бокс. Айде, let's go, хора. Нека да вземем първо другите неща и после да видим какво ще се падне от ултра челфи бокса. Не знам, ще ми зарежда днеска толкова бавно, хора. И аз си нямам на представа. Кой натисна? Има интернет. Даже мобилните данни са включени. Не знам. Да, хора. Не се пада първо в момента. Ще бъде даже изненада според мен, защото ще прави това. Сега се бокса, хора от това. Да видим колко 32. Не! Още блинк, блинк. Искам да светне, хора. Гледайте тук да светне. Не! Светна! Не! Хора! Dark Angel Esgar! Винаги съм го искала този скин, откакто бях в този сезон. Сега, хора, пак сетна. Много да е герой, хора, много да е герой или скин. Поне да е нещо добро, моля се. 2, 1. Спайсман. Да! Айде, 2 скина. Хора, и сега се представям ако бак сетни. Това ще е просто невъзможно според мен, защото... Много рядко, да. Пинове, неща се пак. И не. Нищо! Хора, поне са 3 скина на други. Вижте колко много ресурси, хора. Не, вижте. Dark Angel Edgar и Spicy Mike. Не, че... Сега хайпер, бе масата. 3, 2, 1. Наби. Не знам какво да кажа. Но от Ultra Trophy бокса съм много щастлива. Нека да видим какво бъде сега. Колко много ще този супер сил. 5 кредита още, значи 505 кредита общо. Оле, мы повярвам, се да пак 2 скина от 51, ама това да се купим да се активиш, това ли вист. Не знам. Така. Хора. Знаете ли какво си мисля? От Луми ще сменя на Лео. Ще взема 100 кредита. И в днешното видео ще има и легендари. Да, само и така. Да. Хора, само искам да видите. Вижте колко е готин човек. После ще му приема поканата. Човек. Нека, вижте. Стига.
Стопън лок. Абандън. Стига бе, човек. То ми бъгна цялата игра сега. И всяко остана. Мисля... малко се бъгна. Което е малко странно, преди не ми се случва точно даже по този начин да се бъгне всичко. Та, ето така изглежда новия герой, много е яко. И вижте как е бакграунд за всичко. Почти винаги, че на всеки бекграунд трябва да има спайк някъде. Или нещо на спайк. Вижте, ето го. Нещо като за каква причина е там. Бел и сам. Ето заради сега. Хора, в днешното видео, както виждате, има и легендари. Много легендари герои, хора. О, маганече, не мога. И да е едно. Хора, събрали за жълън. Хора! Ще направя скриншот. Не, човек. Вземам го. Аз преди на приятели телефона съм играла с Леон и винаги съм печелила. Те буквално го играя. Хора, ви съм 4 легендари. Yes! Къде ще съм телефон? Ама това е така. Точно не искам да се слагам всичките. Не, човек, това беше брутално. Ще го ресетна. Няма да си хабят джемовите все пак. Да падна 7 пъти и на 8-я смисъл да спечеля, да се върна. Да стана. Опа, аз се чуеш на миналда. Какво стана, бе? Това нещо ми изчезна. Кое ще даде? Да. Хора, следващото видео... какво видях още? Какво видях? Видях. За... Brawl Hockey! И чезър. Хора... Отъфил, унисен си. Значи това не е било фалшиво, го видях в един шоу. Значи за стар дропове и за ето това. И вижте, ето това ще отвори скоро. 5 дни. Хора, това беше уникално, не знам. Нямам думи, просто хора. Имам Леон. Гледайте следващото видео, ще играя с него, но преди това мисля малко да натупа малко купи, но за сега трябва да спирам с видеото. И да, чао хора! Това днешното видео следите по един лайк и се абонирайте за канала. Хора, не мога да повярвам какво стана тук, що мале. Това е от днеска за сега. Ударете по един лайк, абонирайте се за канала, напълно безплатно е. И чао!